една римска милиарна колона или, иначе казано, пътепоказателен знак от епохата. Тази специално за нас е много важна, за нас като музейни работници, така и за нас като българи също така, защото това е колона от епохата на първия войнишки император. Колоната е на император Максимин Тракиец, чието име се чете ето тук, Максимин, който е бил първи от поредицата войнишки императори в историята на Римската империя, управлявал от 235 до 238 година. За нас е важен заради това, че всъщност той е наистина първи от поредицата тракийски владетели, но освен това той е уникална личност в римската история, защото е първият, който впоследствие е следващият, който го прави Диоклециан, който тръгва от най-нисшите слоеве на римското общество. Той е бил гладиатор, след което се издига в армията, благодарение на това, че има изключително добри воински качества, много интелигентен и с изполински за времето си ръст, става генерал и когато започват големите размерици в Римската империя, през 235 година става император. Управлява с желязна ръка, за съжаление умира по времето на първия от поредицата, много вече след това в времето случили се загуби. Тази колона е намерена в село Алцек преди повече от 5 десетилетия. За съжаление е била използвана вторично, както и много други от тези, които са тук. И затова са и тези дупки, които са в нея. Но като цяло надписът е много добре запазен. Публикувана е в том 1 от историята на Добруджа, който сега предстои да бъде преиздаден във втори издание. Това беше? Това беше трябва да съкратим. Вече сме осигурили средствата на всички, които са в историцата. Чудесно, добре. Продължаваме нататък.